има данни на юридически лица, има данни на фирми, има данни на български граждани, които са данъкоплатци просто. Има данни на граждани, които са менеджери на фирми. Има данни на чужди граждани. Изтекал е Еврофис. Представяш ли си какъв скандал е това? Това са данните, на които обменят българските данъчни служби с европейските данъчни служби. Тоест, да, чужди граждани, които имат бизнес у нас, които се облагат у нас по някакъв начин, техните имена и разбирам, да, идентификация са изтекли, което е огромен скандал. Според мен това е заради това, нали, България може да отнесе огромна глоба. Разбирам. А това нещо, ще се върнем и на глобата, ако остане време. Сега вече би трябвало, следа ви внимателно коментарите, сложих слушалки, аз кога го слушам през слушалките, не би трябвало да има микрофония, не би трябвало да не ме чувате мен, защото си бях мютнал телефона за 30 на секунди, не телефона, а микрофона. Сега, за глобата след малко ще поговорим. Този пробив аз го определям като, нали, сега не мога да му меря мащабите, колко е голям, дали е сериозен, значителен или не, но за мен той е скандален. Това нещо може да се отрази по някакъв начин на претенциите на България да се интегрира по-тясно с някакви други, с някакви структури на Европейския съюз, свързани с сигурността, с дори комуникацията, ако щеш, като Шенген и така нататък. Ами, мисля, че очевидно това е един пробив в националната и в европейската сигурност, поради причините, които казах току-що, има данни от Еврофис, има данни от митниците, има данни от обмен на информация с европейски служби. Данни от обмен на... Момент. Данни от обмен на информация с европейски служби. Да, точно така. Има данни за Еврофис, обмен на данъчна информация с други европейски служби. Това нещо на мен ми изглежда като една много сериозна... един много сериозен пробив в европейската сигурност на данни. Не само за българската национална сигурност. Да, разбира. За да се стигне до там, че да изтекат такива данни, това значи България не си е свършила работата. Да. Ако изтичат по този начин, предполагам, че европейските институции ще се сезират и ще започнат следване. Добре, а ти можа ли да, така съвсем грубо, виждайки тези, нали, аз това, което разбрах от публикации в Медиапул и в Дневник, е, че става дума за папки с файлове, джуркани файлове, обръщани, нали, дето вика господин Кирилов, министър Кирилов, разбрали, можа ли да направиш груба преценка за какво количество лични данни става дума, в смисъл колко брой хора или фирми са компрометирани? Над милион са компрометираните лица за СГН-та. Физически лица, СГН-та над милион. Над милион. И за фирмите не е толкова важно. Фирмите те нямат защита на личните данни. Тоест за тях информацията е по-скоро данъчната информация, която е важна. Е, предполагам, че има бизнес чувствителна информация, нали? Плащания. Какви данъци плащат? Да. Мисля, че става въпрос за стотици хиляди фирми. За какво не те чух? Стотици хиляди фирми. И чужди фирми. Тоест, говорим за милион и половина записа, грубо казано. Грубо казано са 2 милиона, нали, ако вземем и фирмите, и гражданите, защото гражданите са 1 400 000. Значи има една таблица, много интересна таблица, или малко я гледах и се чудих защо я има, казва се Яне Яне. Яне Янев. Яне Яне, в която има 1 милион записа на заплати. На ЕГН-та заплати. Стига, бе. Да, платени данъци върху заплати. И тези заплати са с код С01, което аз попитах, нали, проверих за какво става дума. Изглежда, това са менеджерските заплати. 701. С01. Да. Разбирам. Което някой, който се казва Яне Янев или за когото, нали, са направили тази таблица, се интересува от хората, които са на менеджерски позиции, какви заплати получават. Сега да разбрах какво казваш. Искам да го повторя, за да разберат и тези, които ни слушат. Съществува голяма вероятност
за някой български гражданин, може да е политика, може и да не е, който се казва Яне Янев. За него е подготвена таблица с код C01, латинско... Не, таблицата се казва Яне Янев. Да, информация с... В нея има кодове, да. C01, C01, с заплати, с платени данъци за около 1 милион души. 1 милион души и това са, грубо казано, менеджерски на висока позиция заплати. Тоест... Ако C01 е кода на NAP за менеджерски, да, позиции, това е така. Защото той е пълно с кодове в тези таблици. Да, става въпрос за хората, които в България са работили някога или са били осигурявани на менеджерска позиция. Това обаче е интересно, примерно, ако специално за вас, нали, за вашия вид ресърч, който вие правите много често в Бивол, примерно публичното лице Хикс, който си е декларирал заплатата, ако излезе, че в този теч от НАП той е получавал малко повече обаче, примерно, възможно ли да се засече укриване на данъци по този начин или не е възможно? Сега не мога да ти кажа, но това, което виждаме, че има такива данни. Въпросът е от кога са тези данни. Дали... Момент. Денева линия. Повтори последното изречение. От кога са, дали... Дали са, за коя година са тези? Да, разбрах, разбрах. Окей. И тази информация липсва, за съжаление. Но в някои от тези таблици, които според мен това са таблици от база данни, тези папки логически така са групирани, да, че изглеждат като таблици от една база данни. Тоест някои хакерите са хакнали SQL-а, грубо казано. Грубо казано, да, защото примерно има една таблица с всички, които залагат онлайн. С имена, с лични карти, нали, те трябва да си предоставят там лични данни. Тоест, хазартно зависимите други хора в България, около 300 000 души. Които подават към НАП. НАП регистрира всеки, който влиза в сайт за залагания. НАП го регистрира. Сайтовете са длъжни да подават към НАП информация за хората, които играят хазарт. Да. И всички хазартно зависими с адресите, с сегенетите, с личните карти ги има. Сега чета, Явор ми пише, Асена и теб те има там. Играят хазарт, нали? И това е само малка част на представителна извадка на това, което имате. Не става по-за 1000 таблици. Да. Така, преглеждайки нещата, отваряйки на случайен принцип таблици, изводът е, че пробиват и течна информация. Чудовище. Няма такова чудо в съвременната история на Европейския съюз, според мен. Добре, айде сега малко извън шегата. Тук... Ама никакъв не е шега. Да, да, не. В смисъл, аз, нали, смея се, но общо взето ситуацията за мен е, смея се, пръбля, ама му не е весело, нали. В смисъл, всеки един от нас трябва така да се чувства, нали, според мен в момента. Какво би трябвало да последва според теб политически и законово при един такъв гаф? При такъв гаф си отива правителство. Ако държавата е нормална. Но в тази територия, как да ти кажа, даже мисля, че най-голямото наказание ще бъде за някаква системен администратор. Не се знае откъде е този теч. Откъде е, от кой, от каква структура. Да. Има данни от митниците. Дали митниците и НАП обменят данни? Може да от митниците, може да от НАП. Нали? Не могат, сега просто няма как да на базата на тази информация, която за един час съм предвидел, правя като теб. Да, да, разбира се. Но... Не, аз ти благодаря за това, че прие веднага... Митниците са под шапката на Министерството на финансите. Да. На един... Наш любимец, който живее в кръстника си, защото го е страх от високите етажи. При земетресения се плаши, да. И сме го засичили да пие кафе, има го на снимки как пие кафе с Пеевски. Да. Добре, айде тогава да те вкарам малко в политическите хипотези. Възможно ли е това да е вътрешна работа в дните преди очакваното финализиране на сделката по новите изтребители?
Значи, точно толкова е възможно да е такава вътрешна работа, колкото някой да е, как да кажа, изпушил след изявленията на Кирилов за белия хакер, които бяха изключително некомпетентни, нали, показаха да. Тъпоумно лице на властта, и да е решил да се изгара. Всичко е възможно. В такава ситуация трябва да се очаква едно разследване, което да установи, да. Да се стесни обект, нали, хипотезата. Аз не очаквам да стигнат до извършител, защото нивото на българските служби, които се занимават с киберпрестъпност, е под това, под нивото на тези, които... На хакерите, да. На хакерите, не със сигурност. Така че нещата наистина са илюстративни за една територия без компетентни правници и без компетентна администрация. При положение, че се дават такива пари все пак за електронно правителство, колко изкачва? Нещо за би. Не знам дали. Да. Виждам резултат. Епитафията, която хакер е написал, е на писмото си, не мога. Ти можеш ли да цитираш по памет? Мога, да. Мисля, че ставаше дума, чакай само да видя дали, първо дали... А, да, ето, вече се възстанови връзката. Малко ми заби. Аз запомних две изречения, които са най-за мен фрапиращи, но и най-впечатляващи, не фрапиращи точно. Едното е, че българското правителство е бавно развиващо се, и второто е, че киберсигурността ви е пародийна. Еми, това е, звучи като епитафия на гробен камък. Как ти го идеално се... идеално се побира. Да. Не, ужас. То е, нали, смешно е, защото на практика виждаш, нали, виждаме на какво ниво е българското правителство, нали, в тази част. Но то фактически е изключително сериозен проблем, защото става дума за много важна, чувствителна лична информация. Нали? И това не е шега работа. На 2 милиона субекта. Над милион физически лица и близо милион юридически лица, доколкото разбирам аз. Икономически активни лица. Да, икономически активни лица, точно така. При това, притеснително е това, което ти описа за тази табличка, нали, Яне Янев, в която има информация за високо ниво менеджери. Нали, въпросът резонния, кой е този Яне Янев? Някой си поръчва явно бърка там и вадат селективна информация за хора, които интересуват някого. Да. Има други таблици, където има инициалите BB, примерно, в които откриваме правителството на Тройната коалиция, откриваме правителството на самия Борисов, нали, с всичките им ЕГН-та и данни. Има таблици с съдии, с прокурори, има таблици с футболисти, с ЧСИ-та, с джипи-та. Не знам, Напли, разузнаването на Напли прави такива таблици. Да, категорично това повдига страшно много абсолютно сериозни и резонни въпроси, включително и политически въпроси, нали? Какво правим от тук нататък? И особено ако отчетем това, което казваш, ни, че това е в световен мащаб нечуван до сега пробив. Не ми е известно друг такъв пробив в Европейския съюз, поне. Да. Толкова чувствителни данни. Да. На лични данни, да, имало е пробиви, но на такива чувствителни данни с данъчно-осигурителна информация. Разбирам. Ми добре, аз мисля, че, нали, не бива повече да се опитваме да разсъждаваме по въпроса. Най-малкото... Има работа за много... Да, точно това щях да кажа, че ти самия го каза, че си чел, че си се запознал в течение на един час максимум с информация, която е изключителна по своя обем. Аз ти предлагам да направим така. Със сигурност нашите хора, които в момента ни следат, нали, нашите зрители, ще следят Бивол с интерес по отношение на бъдещи публикации в тази връзка. И разбира се, ще ви поканя, приятели, отивате на www.bivol.bg/tax, да подкрепите сайта за разследваща журналистика. Ще сложа и линк и към моя профил в Patreon, и към системата за данъчно облагане на сайта Бивол, който иска да го подкрепи. Но ти предлагам да продължим този разговор след време, когато имаш
по-съществена информация извън първоначалната реакция, каквато задължително трябваше да направим според мен. Съгласен ли си? Трябва един сериозен анализ да се направи на тези данни, да се види за какво, да се направят хипотези, да, по какъв начин са извлечени, да, окей, и системи и така нататък. Добре, ще имам грижата да поддържам с теб връзка в тази посока, за да, когато имаш конкретно какво да кажеш, отново да проведем този разговор. Изключително ти благодаря за това, че прие на ни поканата днес извънредно, буквално 15 минути преди контракоментара. Благодаря и от името на тези, които ни гледат, стотина души. Приятели, това беше всичко от нас, от мен и от Наско Чубанов. Много ви благодаря и, разбира се, професор Гейл, чието интервю чухте преди малко. Споделяйте това видео, споделяйте видеята, които ще публикува малко по-късно в YouTube, и посетете сайта bivol.tax, за да подкрепите сайта за разследваща журналистика, тези от вас, които имат желание и възможност. Майната им на данните. Майната им на данните, да. Чакай сега, е така да се видиш и ти. Майната им на данните, важното е да сме живи и здрави, нали така? Точно така. Окей, много ти благодаря още веднъж. Чао, лека вечер. Чао. Само да изключиме сега и самия тук Viber. Не, ми, какво беше това? Skype беше, така. Готово. Приятели, това беше всичко тази вечер. Благодаря ви за търпението. И както виждате, проблема, макар че е смешен, е изключително сериозен. Дето има една приказка, посрещам, какво беше? Посрещам, не, докато се усмихнем и сме се озъбили. Горе-долу такава е ситуацията. Още нещо обобща. Лични данни, свързани с заплати, с данъци и така нататък, на 2 милиона, близо 2 милиона, физически и юридически лица, български, са изтекли днес, са хакнати от сървърите на Министерство на финансите и на НАП. И това нещо е достояние на световната общественост. Честито, скъпи приятели, да сме живи и здрави и, както каза Наско Атанасов, Леле Чубанов, извинявай, брат, както каза Наско Чубанов, майната му на парите, майната му на данните, важното е сме живи и здрави. Продължаваме напред. До нови срещи, до нови контракоментари, скъпи приятели. Споделяйте това видео и посетете Patreon, профила на контракоментар, и www.bivol.bg/tax, за да подкрепите разследваща журналистика в България. Чао!